Давай. О, Миро, как си? Какво ста? Кеф ли те парчето, Миро? Добре. Днес сме се събрали Освен да пинем, и да се порадваме на приятната компания. Срещна коледните празници. Окей, само че фотоапарата ми е там. И да кажем няколко думи. Първо, Миро, ти си нашият роб. Не. Миро, ти не си просто роб. ти си вожд. Така ли? Ейбъл вожд. Второ, Абе, Миро! Ти по цела вече или ходиш с Йон? защото ако да, продължава все така. Трето, Без теб Ейбъл нямаше да има 3 стълба. Какви стълби, бе, баце? Там какви бяха? Равенство и братство. Не, бе, не. Лидерство, предприемачество и... гражданско общество. Да, има сценарий. Да, бе. четвърто, Кажи какво е лидер, брат? Шибаге, брат, шибаге. И нещо друго. Не. Ако питаш Google, брат, там ще заведе. Нямаше същото да е без Leadership BG. пето, Четвърто, 24/7 не е просто израз за теб. Ти наистина си... Той ли сме? Да, бе. Винаги с мнение. И винаги без закъснение. И винаги печелиш нашето доверие. Миро, ти си винаги в течение. Винаги на разположение. Успяваш да ни активизираш. Успяваш да ни мотивираш. Айде, 3 и... Да запиша нещо за Миро, това колко точки ще донесе Заян. А by the way, ти нали ще си поддържаш Заян? Миро обаче баца пича. Много ясно. Да се пак оцелява след Зион. Заем. И двете ли? Да, бе. Ко? Ние? Я дай пак. Миро е бати пича, нали? Да, той оцеля дори заради. Роб. Кажете ми кога. Когато искаш. Миро, ти не си просто роб. Не си ми на фокус, чакай да ми станеш на фокус. Вече си ми на фокус. Импровизираме, Винаги без закъснение. Чакайте! Две. Чакайте, че не е на фокус. Аре, фокусирай, бе. Чакай се, ама чакай. Миро е бати пича. Ти казваш Миро е бати пича, нали? И аз да кажа. Надъха ли се? Почнах да снимам от началото. Стига без толкова вдъхновено. Да. О, Миро, как си? Какво става?